как станах пират и съм беззъвели. Ей, сега ще ви разкажа. Бях ето така, супер готин. Прибирам се вкъщи, баща ми ми гледа. Вижда ми обичките, гледа ми хубата брадичка и ми казва Виж какво е моето момче. Така като те гледам, или трябва да си стана педерас, или трябва да си пират. Сега взимам пушката, отивам към прозореца, Стискай палци, да си станал пират и кораба да е отпред. И сега баща ми, като поглежда през прозореца и кораба го няма. Веднага се обръща с пушката, майка ми вика. Ох, моля те, Гоша, моля те, не го стреляй, само го наби, само го наби, момченцето ми. Както виждате, на момента останах без зъби, ама, сега като трябва да ходя пак при баща ми, винаги ходя като пират за да минава леко да минава. А иначе чакам да ми сложат протезите, за да мога да си ходя нормално и когато ми не съм при баща си да си изглеждам нормално.